така днеска сме събрали, аз вече съобщавах в някакво богослужение подред, за едно специално време на изграждане. Изграждане на църквата. Господ има невероятен начин как да го прави и аз благодаря на Бога за това, че ме е свързал с семейството на пастор Георги и лично с него. И ние имаме една специална връзка, която е разпозната от Господа и аз знам, че моят брат също я вижда и я разпознава. И в тая връзка усещам Божието помазание как преминава и Божията благодат как мога да я черпя аз от него и може би той от мен. Така че това е много ценно и важно в Христовото тяло да се усеща тази дълбока духовна връзка. Ние наистина събираме всеки вторник за молитва Божиите служители, но това не е най-ценното и най-важното, което правим, защото то може да стане като нещо, което вършим механично, по задължение. Това, което Бог продължава да прави след това, е още по-ценно и по-важно. Бог го използва в различни области на живота и аз знам, че той има специално бъдеще, както за града, така и за нацията, може би. Господ го е срещнал с хора, беше известно време в Южна Африка и на други места, където материята и темата, която днес ще дискутираме, той много дълбоко ще разгледа и аз вярвам, че това ще послужи за изграждане на всички нас. Ние решихме да имаме този семинар, защото усещаме, че в това последно време е необходимо църквата на Господа да израства правилно. Вярата да бъде поставена добра основа. И аз вярвам, че това, което ще имаме сега сутринта, ще направим една почивка след това, около час, за да може да хапнете набързо от някъде по някой сами, че нещо друго. И след това ще продължим. След обяд предполагаме до към 3:30-4. Но днескашния ден няма да бъде загубен за никой. Аз вярвам, че Словото на Господа ще дойде в сърцата ни, ще ни трансформира, ще ни промени и ще разберем основните неща в християнството, които много пъти са ни липсвали. Неща, които някой път на мен ме е трудно да ги кажа, вярвам, че Господ ще ги освободи чрез Неговото сърце, за да може наистина да ни промени Господ и да направим това, което е необходимо и важно за живота ни и за целта ни като християни. Бог да ни благослови. Добре сте дошли, скъпо семейство, страна ли и брат Георги. Вие сте наистина благословените този ден за нас и аз вярвам, че пастор Георги ще ни послужи според Божието намерение. Господа ви благослови в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Ни благодарим много за поканата от страна на пастор Любо и Мариана, за това, че можем да прекараме това време на изучаване на Словото заедно. Наистина искам да кажа, че за мен е чест и привилегия да служа от амвона на Християнска църква в Сион и да бъда в събранието на светиите тук, да бъдем заедно. Наистина се наслаждавахме на времето в хваление и поклонение, което имахме. И вярвам, че заедно ще се наслаждаваме в получението, което днеска, чрез Святия Дух, чрез разсъждението, което вярвам, че Господ ще ни даде, ние ще достигнем до откровение, което Бог има за нашия живот, за сезона, в който ние се намираме като личности, за сезона, в който се намира Божията църква в момента, понеже писанието ясно казва, че човек няма да живее само с хляб, но с всяко слово, което излиза от Божите уста. И ние днес искаме да чуем словото, което излиза от Божите уста. Ако сте дошли да чуете словото просто от проповедника, ви ще вземете информацията. Ви ще вземете само периферията. Но ако сте дошли днес да чуете словото, което излиза от Божите уста, имаме това очакване заедно, тогава Господ ще говори в сърцата ни. И тогава това слово ще нахрани нашия дух, ще промени нашата душа, нашия ум и ще промени нашия живот, нашите действия. Амин? Амин. Вярвам, че всички се наслаждавате на присъствието на Бога, на това място. И
Ако си дошли с съзнанието да чуете просто проповедта и да си тръгнете, това не е най-добрата мотивация. Затова в цялата проповед, в самото поучение, това, което искам да ви предизвикам, е да разсъждаваме заедно. Да разсъждаваме, понеже писанието ясно казва, че ние като църква имаме ума Христов. Това се предполага, че когато ние слушаме Словото, ние трябва да разсъждаваме. Ние да мислим какво става вкъщи в момента, ние да мислим какво става в нашия бизнес или в нашата работа, а нашия ум трябва да бъде тука. Тоест аз наистина вярвам, че сте тука не просто физически, но сте тука и духом, и ментално вашия ум е концентриран, за да можем заедно да разсъждаваме в истините, които Бог иска да комуникира в нашия дух и да ни разкрие в нашия ум. Амин? Добре, готови ли си да влезем в посланието? Това, което вярвам, че Бог ще направи, е, че Бог ще изпраща в този нов сезон това, което Бог прави. Бог изпраща Словото си към нас. Бог изпраща Словото си към църква. И целта на Бога е да ни предвижи в Неговия план за нашия живот. Да предвижи църквата си заедно. Понеже, както и апостол Шиваров каза, вземайки този хляб, ние вярваме, че участваме в едно тяло. Тоест, всяка една църква в този град съставлява тялото Христово. Съставлява градската църква. И ние вярваме, че Бог иска да предвижи тялото Христово, чрез Словото на Неговата благода, заедно. Амин? Понеже Бог не ни е създал просто като организация, Бог не е създал като организъм. Когато говорим за тяло, става въпрос за организъм. Тоест, ние сме свързани чрез връзките на духа. И ние се радваме да имаме тази връзка с пастор Шиваров и с неговата съпруга Мариана и с пасторите в града и вярваме, че ще има растеж в тези взаимоотношения. И също, аз се надявам, че ви се молите за това. Амин? Добре, нека да отворим писанията на Битие, първа глава. И стих 26. Писанието казва, Бог каза, да създадем човека по нашия образ, по наше подобие. И нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя, над всяко животно, което ползи по земята. И всички сме чели тези стихове. И знаеме, че това е Божията цел за човека. Човека да владее, да управлява и да демонстрира Бога на земята. Амен? Не сте ги чели сте тези стихове? Нека да ги прочетем и да отворим ума си, да ги прочетем по нов начин. Много пъти е това, което ние виждаме в църквата, че църквата, хората искат да просперират, хората искат да правят велики дела за Господ. Искат да влязат бързо в служение. Искат да направят много от нещата бързо. Понеже живеем в такъв забързан свят, където бързите неща са актуални. Като бързата закуска, бързите услуги, всичко трябва да бъде бързо. Но разберете, това, което трябва да разберем е, че умът на Бога в своите мисли Бог не забързва нещата. Той ги прави в точното време. И както писанието казва, има време за всяко нещо под слънцето. Амен? Така че когато говорим за Божият план, ние трябва на първо място да бъдем изградени, да имаме ясната картина. Какво Бог има за нас? Като хора, които Той е призовал в това време, в Неговото царство.
И писанието казва, че Божия план за човека беше да владее и да управлява. Ние видяхме след това в трета глава на Битие, виждаме, че човека падна и последствията всички ние ги виждаме. Но в Исус Христос писанието казва, че ние бяхме възстановени. Или ние трябва да се възстановиме, да възстановиме също и нашият менталитет да бъде възстановен в планът на Бога. Тоест ние трябва да разбереме с нова сила, че Бог е призвал църквата да ходи в силата на Бога, да демонстрира Бога. Защото когато Бог говори в 26 стих, той казва, нека да направим човека по нашият образ. Думата за нашият образ, за образ, е думата целем, която означава представител, която означава икона, прозорец, през която да може да бъде видян Бога. Така че, когато ние говорим за образа, не говорим просто за една опаковка. Бог има нещо много по-дълбоко в това. И много пъти ние се стремиме в това да демонстрираме Бога без Неговата благодат, без да демонстрираме Неговият образ. Но призивът, който Бог има за нас, е да бъдем, да демонстрираме Неговият образ. И когато говорим за Неговият образ, става въпрос да бъдем Негови представители. Това е волята на Бога за нас в Исус Христос. Да бъдем точни представители. Да бъдем хора, които наистина, когато хората видят нас, да кажат, ей, ние можем да видим Христос в църквата. Това е, което ние имаме нужда в днешно време. Тук ли сте? Хората не са заинтересовани толкова от най-добрата ни организация. Да, хубаво да имаме добри сгради, да имаме добра организация, но има неща, които трябва да правиме, другите да не ги пренебрегваме. И същността на църквата е, когато някой влезе или когато някой ни срещне, да види образа на Бога, да види точен представител, да види някой, който е като негов агент, който ходи по земята. Именно заради това, за да може да продължим в тези три сесии, които ние ще направим, ние се нуждаеме да имаме ясната картина. Защо сме призовани на тази земя? Амен. И писанието казва, че човека беше създаден по Божият образ и по Божие подобие. Думата за подобие е думата демут, която означава точни мерки, спецификации, характеристики. Тоест, Бог направи човека по своя образ, като свой представител на земята. Като някой, който точно да го представя. За да може цялото творение да вижда Бог чрез човека. И по Божие подобие, което означава с точни характеристики, с точни мерки. Или ако разсъждаваме по-дълбоко в тези стихове, ние ще разберем, че дълбочината на Божието сърце е да има, да издигне свой представител. Ти и аз сме представители в този град на Бога. Ти си представител на Христос в твоето семейство. Ти си представител на Христос на твоето работно място, в твоя бизнес, в това, което правиш. И ние трябва да хванем картината на Бога. Ти не идваш просто на църква. Ти си църквата. Ти носиш Христос в себе си. Ти носиш духът на Бога, носиш субстанцията. Защото когато говорим за тези пет думи, това, което искам да ви предизвикам, е да разсъждавате върху това, което днес ще говорим. Ако трябва да си вземете тези проповеди, да ги слушате отново и отново и да може да се промени вашата парадигма, да излезете от църковното мислене и да започнете да мислите повече с менталитета на царството. Понеже Бог е по-голям от нашата църква. Царството е по-голямо от църквата ни. И ние трябва да хванем този менталитет, да разберем, че Бог не иска да се движи в шаблони. Бог се движи в взаимоотношения. Амен? И ние в този ред искаме с
пастор Шиваро да се видим повече като братя, повече като хора, които са представители на Бога в този град, отколкото като колеги. Защото иначе ние може да си правим нашите пасторски събрания и да бъдем добри колеги. Да правим добри мероприятия, които да отразяват, да бъдат отразявани в пресата, да гадиричкат нашето самочувствие и самочувствие на църквата. Но моят въпрос е, има ли нужда църквата да захранва своето самочувствие от тези външни активности? Това е, което ни трябва да променим. Ние не сме призвани да виждаме себе си през очите на света. Ние сме призвани да виждаме себе си през очите на Бога. През очите на нашия небесен баща. И ние трябва да хванем тая динамика. Да видим себе си през очите на нашия небесен баща. И точно това е, което Бог иска да направи в своята църква. Точно това е, което Бог иска да направи в сезона, в който Той води църквата си. Има различни духовни сезони. И ние трябва да ги разпознаваме. Амин? Защото вие знаете, когато Илия беше взет и Елисей присъстваше на това вземане, пророчските ученици знаеха чрез духа на Бога, че Илия ще бъде взет този ден. Нали сте чували тази история? Няма нужда да влизаме сега в нея. И когато беше взет, кожуха, мантията, помазанието, благодата вече беше върху Елисей. Срещат го пророчските ученици. Виждат как реката се отваря пред него. И те казват, позволи ни да отидем да потърсим господарите. Той каза, не отивайте, защото го няма. Но те, когато настояваха, той каза, добре, отидете. И не го намериха. Какво искам да хванете като картина? Ние трябва да хванеме, когато Илия е взет. Когато едно време в църквата била преминава, ние трябва да хванеме новия сезон, който идва в лицето на Елисей. И трябва да го разпознаеме. Това, което учениците не можаха да разпознаят. Те не можаха да разпознаят помазанието и благодата върху Елисей. Но отидаха да търсят отново Илия. Заради това, когато идвате на служба, вие имате да бремете нова благодат. Когато идвате на тези неделни събрания или мероприятия, които организирате, вие не се фокусирате върху самото мероприятие. То е направено за вас, не вие за него. Или вие идвате да извлечете словото, което Бог иска да говори във вашия живот. Което слово ще ви направи да просперирате в този свят, да ходите в пътища на Господа. В праведността му, това, което пееме, това, към което се стремиме, понеже без неговата благодат ние не можем да живееме християнския живот, за който сме призвани в Исус Христос. Амен? Добре, това беше малко отклонение, но беше за ваша полза. Така че, когато говорим за Божия план, какъв е Божия план за човека? Да владее, да управлява. Много пъти сме слушали проповеди в тази насока, как църквата трябва да просперира, как църквата трябва да владее във всяка област. Но сме изпускали и винаги сме акцентирали на владее, на всичко, цялата земя и на всичко. Чували ли сте такива получения? Добре. Обаче преди да стигнем до всичко и нека владее и на цялата земя, имаме образа и подобието на Бога. Или целта на Бога е ние да бъдем Негови представители и да имаме Неговите характеристики. Какво означава това? Това означава, че ключът за ходене във властта и управлението на Бога е Неговият образ. Да разбереш кой си ти в Него. Не да се гледаш отстрани, трябва да се видиш в Него. Това означава
да израснеш в твоята идентичност. Откъде идва твоята идентичност? Една от големите липси в църквата днеска е липса на идентичност. Липса на идентичност. Вашата идентичност идва от вашия завет, който имате с Бога. Вашата идентичност идва от това, кой Бог казва, че вие сте, а не какво казва светът за вас, че вие сте. Амен? Амин. Хубава музика? Фокусирайте се ума тук. Ако може да се изключите телефона, че той имаше някакво напомнене в началото. Тоест, ключът за ходене във властта не е силата, колко силно ние ще заповядаме на демоните да излизат. Не е колко силно ще говорим на езици. Не е колко ние ще афишираме, че сме християни в обществото или в нашите семейства, или в нашия бизнес, или в нашата работа. Но е свързано с това, доколко ние ходим в неговият образ. Което включва да разберем кои сме в него, да израснем в нашата идентичност, да разберем кое е нашето съкровище, че Бог е нашето истинско съкровище. Да разберем, че в очите на Бога ние сме скъпоценната перла, за която Той дойде и даде живота си. Или да разбереш твоята стойност в очите на Бога. Кое определя твоята стойност? На първо място нека да попитам, кой определя твоята стойност? Бог е определен. И каква е стойността, която Той е определил за тебе и за мене? Независимо как се облечен, дали си с костюм, дали си по тениска, дали си на работа с гащеризон, кой определя твоята стойност? Бог. Каква, откъде идва твоята стойност? Вижте, всяко нещо има определена стойност и стойността е цената, която е платена. Тоест, цената, която е платена за тебе и за мене е животът, кръвтът на Божият Син. Или когато говорим за това да видим себе си в образа на Бога, ние трябва да разберем всички тези динамики. Вижте, само върху тези два стиха ние можем да говорим примерно 2-3 сесии. Защото в образа на Бога ти трябва да осъзнаеш къде е твоята стойност, кое е твоето съкровище, кой си ти в Бога. И да не позволяваш някой да прибавя или да отнема от това, което ти е дадено. Стойността, която ти и аз имаме в Божието царство, ни е дадена от Бога. И човек не може нито да прибавя, нито да отнеме. И ние не трябва да го позволяваме. Но има много християни, които ходят в липса на идентичност, липса на в чувство за малоценност, ходейки и гледайки хората от този свят, които успяват в нечестие, неправда. И трябва да можем да видим себе си през очите на Бога. За да можеш да ходиш в образа на Бога, трябва да можеш да приемеш достоинството, което идва от Него и да ходиш в това достоинство. Това не е гордост. Гордостта е нещо различно. Бог на горделивец се противи. Но да приемеш достоинството, което ти е дадено от небето, е смирение. Да не приемеш нещо, което Бог е направил за тебе, е гордост. Хванате ли това? И трябва да вземете това, което Бог ми е дал, да го държите, да го пазите, да израствате в тези истини и да не позволявате този свят, да хвърляйки презрението, поне всеки ден, този свят хвърля презрение срещу Божия народ. Както Голиат хвърляше презрение срещу армията на Бога. Трябва да има хора като Давид. Вие сте тези хора, които сте призвани да бъдете давидовците в днешния век, в днешното време. Които знаят да разпознаят, че той филистинец е необразен, той няма завет с Бога.
Вие сте хората, които трябва да се утвърдите в образа на Бога. Израствайки в Неговата идентичност. За да може да демонстрирате Неговото управление. Неговата победа. Всеки ден църквата поема всички негативи, които света се опитва да хвърля. Говоря от духовен аспект. И трябва да се научите как във вашия ум да имате ясната представа, която и мисли, които Бог има за вас. И всички знаем тези стихове. Бог има добри мисли за нас. Мисли за добро, а не за зло. За да ни даде бъдеще и надежда. Знаете ли, че думата за мисли е представи, планове, стратегии? Или всеки ден, когато ти се събуждаш, ти трябва да знаеш, плана на Бога за моя живот е добър. Неговите стратегии са за добро. Амен. Така че, когато говорим за ключа за управление, за ходене в власт, всеки един от нас е призван да ходи в тая дименсия на управление. Това означава да знаеш как да управляваш правилно живота си, времето си, финансите си, семейството си, ако имаш бизнес, бизнеса си, служението, ако си в служение. Този призив е за всеки един от нас. Защото Бог ни е призвал да бъдем, да демонстрираме Неговото управление. Не светското управление, а Неговото управление. В областите, в нашия живот. Амен? Така че, когато говорим за Неговият образ, какво казахме на първо място? Кой си ти в Него? Кое е твоето съкровище? Матея 13:44-46. Исус казва небесното царство прилича на имане, заровено в нивата, за което човек като го намира, зарадя го и с радост отива и продава всичко, което има, за да купи оная нива. Моя въпрос е, кое е това съкровище? Кое е това съкровище? Божието слово, верно е, обаче Божието слово излиза от някой. Бог е твоето съкровище. Той е източника на словото. Той е словото. Тоест, и ние казваме, да, ние когато се покаявахме, Бог стана за нас, ние видяхме Бога като съкровище, но днеска, кое е твоето съкровище? Това само за момента, когато приемаш спасителна благодат и се покаяваш и се спасяваш ли? Или е начин на живот, където всеки ден ти трябва да дефинираш, твой ум трябва да бъде ясно, кое е моето съкровище или по-точно, кой в случая е моето съкровище? Това съкровище е личност. И това е живият Бог. Който намери тебе и ти намери Него. Амен? На следващото място ние виждаме и разгледахме това. Бог каза и след това веднага той каза на какво да оприлича небесното царство? То оприлича на търговец, на бисери, хубави бисери. И като намери един скъпоценен, отиде и продаде цялата си колекция, за да купи това бисер. Моя въпрос е в този случай, кой е търговецът? Търговецът е Бог. Ти си първата. Бог е търговецът. И той казва, писанието казва, ако той не пожали своя единороден син, не ще ли заедно с него да ни подари всичко? Тоест той казва, аз съм за тебе твоето съкровище. Искам да ни познаеш по този начин. Но също искам да видиш себе си през моите очи. Ти си тази скъпоценна перла, за която аз дойдох. За която оставих царството, казва Христос. Оставих богатството и дойдох, за да ви покажа кой е моят небесен Отец. Заради това дойде Исус Христос. Много пъти ние казваме и цитираме тези стихове, където се казва, че затова се яви Божият Син, за да съсипе делата на дявола. И всички започваме да си мислиме. За какво? Духовно воюване, за изгонване на бесове, за всякакви заклинания в духа, вързване, развързване, така нататък. Това не е обаче начина, по който Божия Син
разруши делата на дявола. Разберете, това е част в пакета. В момента целта, нашата цел е чрез Святия Дух, чрез Духът на Откровение, да видим къде е фокуса на Бога. Исус дойде, за да открие Отец. Когато ти познаеш Небесния Отец, тогава ти имаш силата да съсипваш делата на лукавия. Тогава ти имаш капацитета да можеш да го демонстрираш от това, което правиш. Така че, ако ние бъдем достатъчно акуратни, ще видим, че фокуса на всякъде е фокуса на Христос. Отивайки някъде, той проповядаше Словото и изгонваше бесовете. Но първо проповядаше Словото, откриваше Отец. И демоните, които му пречеха или които пречеха на хората, той ги изгонваше. Но много пъти църквата се фокусира повече на демоните, отколкото на Бога. Твоята задача е ти да бъдеш фокусиран на образа на Бога, да бъдеш фокусиран на личността, да бъдеш фокусиран в това да познаваш, да изтегляш субстанцията. И днес ще стигнем до това място. Тая първа служба ще бъде по-скоро във видение. Ако имате време, не да знам какви спешни работи имате да вършите, останете за следващите две сесии. Защото те ще разкрият как това, което в момента го говорим, да стане реалност във вашия живот. Тоест, ако вие днес вземете просто една добра служба, но вие нищо по никакъв начин не се промени във вашия живот. Значи, аз съм си загубил времето и вие сте загубили вашето време. Но ако вие посетите това време с правилната мотивация да чуете нещо, което Бог иска да каже във вашия живот, и това нещо е в Бог освобождава в този кайрос момент, тогава Словото на Бога ще промени вашия живот. Амин. И така, Бог иска ние да ходим в властта и управлението, да демонстрираме властта и управлението, но ключа това да стане е образа на Бога и подобието. Когато говорим за образа, ние трябва да разберем също и кои сме ние, каква е нашата стойност, какво е достоинството, с което ти е дадено, понеже Исус Христос на кръста стана презрян. Той беше заплюван преди това, вие знаете, и сте чели Евангелията, вярвам, че сте ги чели. Ако не сте ги чели, има някой, който не ги е чел, прочетете ги. Писанието ясно казва, че Той взе нашия срам, взе нашето наказание, за да можем ние да получим Неговото достоинство. А Той ходеше като Син на Бога, като Цар и Първосвещеник. Амин? И когато писанието говори за подобието, това беше думата за подобие. Тимот, вижте, не е нужно да си специалисти. Аз не съм специалист по нито по арамейски, нито по еврит, но ви ги казвам, не да ви впечатля, казвам е просто, за да може да вникнете в същността. Много е важно да хванете духа на получението, не просто интелектуалната част. Когато говорим за подобие, наистина думата е димут, обаче тя означаваше точни характеристики. Какво означава това? Самата дума има смисъла, сега вземам този амвон и му вземам размерите, мярките, точно, както Бог е с характеристики, така Бог иска тези характеристики да бъдат приложени в нашия живот. Или ако ние искаме да демонстрираме образа, той трябва да има и субстанция, защото когато говорим за образа, той е като, ние казахме, думата означава представител, някой, който представлява него. Но, де-факто, това е като все едно, ние сме един прозорец, който хората, ако надникнат, те видят образа, но ако надникнат вътре, те трябва да видят подобието на Бога, трябва да видят характеристиките на Бога. Разбирате ли за какво става? Тоест, когато ние казваме, че сме християни, разберете, първо учениците се наричаха хора на пътя. Чак в Антиохия те се нарекаха християни. Защо бяха наречени християни? Преди всичко те бяха разпознати като хора, които носят
благодата на Исус Христос и носят подобието и образа му. Тоест, в тях може да бъде видян Христос. Но в нашите умове ние го вземаме като в днешно време, ние го вземаме просто като една титла. Като даденост. Правилно. Но целта е, ако ти казваш, че си християнин или ти си помазан, защото Христос означава, нали? Помазан. Има благодат върху тебе. Има помазание. Това означава, че ако някой похлопа, влезе през... Той е представител, представя икона. Както на вашия компютър имате икона. Тоест, тая икона може да е там на екрана, обаче има същност зад нея. Има цяла програма, която е зад нея. Не знам дали всички ще разберете. Те, които работят с компютър, знаете. Но има субстанция, трябва да е на субстанция. И когато говорим за подобието, подобието е свързано с субстанцията на Бога. Свързано е с характерът на Бога. Това означава, че Бог иска да имаме неговата тежест в себе си, която включва характера, която включва неговата святост, неговата чистота, която включва неговата праведност, вярност, смирение, покорство, зрялост, слава и превъзходство. Това трябва да бъде в нас. Амин? Амин. Това е... подобието е свързано с вътрешната субстанция. И ние трябва да направим разликата. Разликата, която аз харесвам като сравнение между айсберга и корка. Един айсберг, той е 10% показан над водата, 90% субстанцията на под водата. И специално, когато става въпрос за корабоплаването, те най-много се пазят от айсберги. Защото знае, че отгоре той може да се вижда просто като 2-3 метра, но отдолу е огромен и може да потопи всеки един кораб. Има субстанция. Амен? Тоест, това, което Бог иска да направи от нас, това, което ние казваме, че сме християни или е над повърхността, трябва да бъде една малка част от това, което ти имаш дълбоко като субстанция вътре в тебе. И който поиска да види, да опита тази субстанция, той може да черпи от нея. И ние от църква, която е по-скоро като тая коркова тапа, която знаете, че корката е точно на обратния модел. Той е 90% отгоре, 10% отдолу. Той претендира, че е много голямо нещо, да, обаче отдолу няма субстанция. Или нашия живот трябва да говори много повече от нашите думи. И ние трябва да дойдем на това място. Не, че вече сме постигнали. Но едно правим. Като забравяме задното, се просираме към предното, към прицелната точка, горното в Исус Христос призвание. И това означава промяна от слава в слава. Това означава промяна от зрялост в зрялост. Това означава промяна от превъзходство в превъзходство, което идва от небето. Амен? Така че, когато говорим за неговият характер, става въпрос за тежестта, субстанцията на Бога. Това означава, че Бог ни е призвал да бъдем Негови точни представители и да го да демонстрираме Бог чрез нашия живот. Това включва, когато говорим за подобието, това включва твой вътрешен живот, който никой не вижда. Църква ти може да идваш, да дигаш ръце, слава на Бога, братя и сестри, може да демонстрираш твоите завидни умения, когато се молиш на молитвена група или на някое молитвено събрание. Но това е свързано по-скоро с външната форма, с образа, но трябва да има субстанцията вътре. Това е свързано с твоите вътрешни мотиви. Това е свързано с това как ти пазиш твоята вътрешна градина, твоя ум и твоето сърце. Това е свързано с това как ти дисциплинираш
твоето поведение. Тоест, ние имаме този дух на сила, любов и себевладение. Думата за себевладение е дисциплиниран ум. Тоест, трябва да знаеш как да дисциплинираш мислите си. И да дисциплинираш и да позволяваш Бог да изчиства твоите мотиви. Или това е наша отговорност. Ние видяхме, че Божия план за нас е да управляваме, да ходим в Неговото управление, да ходим в Неговата власт. Разбираме, че това става чрез това да разбереме кои сме в образа на Бога и да имаме подобието, субстанцията, характеристиките, точните характеристики. Не това, което ние сметнем, но точните характеристики. Откъде ние разбираме за точните характеристики? От Словото. Словото е мерилото. То е канона. То е мярката, по която се измерват, всички дължини на храма в нас. Амен? И писанието казва, че когато Бог създаде Адам, Той го създаде точно с този план. В трета глава на Битие ние виждаме падението. Първо Коринтяни, 15 глава, 45 стих се казва: така е писано, първият човек Адам стана жива душа, а последният Адам стана животворящ дух. Обаче не е първо духовното, а удушевеното и после духовното. Първият човек е, от земята, пръстен. Вторият човек е от небето. И много пъти сте забелязали, когато в думите записани на нашия Господ Исус Христос, където Той казва: и първите ще станат последни, а последните ще станат първи. Това е така наречения принцип, който Исус иска да разкрие, свързан с първите и последните неща. И това ние го виждаме в цялото писание. Когато Бог сътворяваше творението, Той сътвори човека в шестия ден. Всичко останало беше сътворено преди Него. Но кой беше пръв в Неговият ум, когато започваше делото на творението? Адам. Адам беше пръв в неговите мисли. Всичко това, което той го направи заради Адам. И де факто той беше последен, но Бог го направи да бъде първи. И каза: всичко това, което съм създал, съм го създал да служи на тебе, а ти да служиш на мене. Амен? Но ние виждаме, че първият Адам стана, писанието казва, жива душа, а последният Адам, Исус Христос, стана животворящ дух. Създавайки Бог първият Адам, в ума на Бога беше последният Адам, Исус Христос. Тоест, в Исус Христос Бог видя теб, мене, всеки един от нас. Амен? И писанието казва, че всички ние сме родени чрез Словото на Неговата благодат. Исаия 9 глава, 6 стих, чести четеме надолу, се казва: защото не се роди дете, син не се даде, и управлението ще бъде на рамото му, и името му ще бъде чудесен, съветник, Бог могъщ, отец на вечността, княз на мира. Управлението му и мирът непрестанно ще се увеличават на Давидове престол и на неговото царство, за да го утвърди и поддържа чрез правосъдие
и чрез правда от сега и до века. Ревността на Господа на силите ще извърши това. Амен. И всички знаем, че тук става въпрос за обещанието в Исаия, който е наречен новозаветен пророк. Повечето от неговите пророчества говореха за точно за новия завет, който ние сега сме наследници на Бога и са наследници с Исус Христос. И писанието казва, че не се роди дете. Всички ние се били родени в Исус Христос, в Сина, да бъдем и сме призвани да бъдем синове. Независимо дали сме от мъжки или от женски пол. Тук искам да го подчертая. Сега сестрите тук трябва да подкрепят и нас, когато става въпрос за невяста. Ние също трябва да се видим като невястата. Али това включва промяна в нашите парадигми, в нашите модели на мислене. Но писанието ясно казва, че в Исус Христос няма мъжко, няма женско, няма юдей, няма грък. В Исус Христос ние всички сме синове в Сина Исус Христос. Амен? Защото в Римляни 8 глава 15 стих ясно се казва: защото не сте приели дух на робството да бъдете пак на страх, но приели сте дух на осиновление, чрез когото и викаме Абва, Отче. Така самия дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божи чада. И ако сме чада, то сме наследници, наследници на Бога и са наследници с Христа. Ако страдаме с Него, да се и прославяме заедно с Него. Писанието казва, че ние не сме приели дух на робство, но дух на осиновление. Какво носи духът на осиновление? Носи свобода в твоя живот. Ти си бил освободен, за да ходиш в свободата, за която Христос те освободил. Всички ние сме били видяни в Исус Христос, от нашия Небесен Отец, преди сътворението на света. И всеки един от нас е призван да ходи в образа и подобието на Исус Христос, за да демонстрира Неговото управление, за да демонстрира Неговата власт и Неговото царство. Затова откровението за това, че ти си син в Семето Исус Христос, е много основополагащо в християнството, в Словото. Исус дойде да разкрие кой е Небесен Отец. И да разкрие тайната на това вечно взаимоотношение Отец-Син. Вечният Син, вечният Отец. За да можем и ние да израснем в призива, за който сме призвани, в който сме възстановени в Исус Христос, да демонстрираме Бога, да бъдем тези точни представители, ние трябва да разберем нашата позиция, която ни е дадена в Господа Исуса Христа. Амен? Амин. Защото писанието ясно казва в Галатяни 4:6: понеже сте синове, понеже сте синове, Бог изпрати в сърцата ни духът на синът си, който вика Ава, Отче. Затова не си вече роб, но син. И ако си син, то си Божий наследник чрез Христа. Бог иска да отвори нашите очи, да видим себе си като наследници на нашия Небесен Баща. И са наследници в Исус Христос. Да израснем в нашата идентичност, която имаме, която ни е дадена от Бога, да ходим в Неговото достоинство и да демонстрираме Неговия характер, Неговата тежест. Амин. В Първо Солунци 5:5 се казва: защото всички вие сте синове на светлината. Синове на деня, не сме от нощта, нито от тъмнината.
Всички ние сме били родени чрез Словото на Бога. Сме били родени чрез благодатта, която ни е била дадена. И това е така наречената спасителна благодат. В Исаия 9, от 6 стих, стиховете, които прочетахме в Писанието, се казва, че дете не се роди, син не се даде. Много пъти хората се раждат в Божия дом. Раждат се чрез тая спасителна благодат. Но след това забравят да израстват като синове. Остават си дечицата. Остават си хора, които не носят отговорност. Хора, които не израстват в ръста на Христовата болна. Именно за това израстване ние ще говорим в следващите две сесии. Защото Божият призив за тебе е да израснеш от дете, роден като син, да станеш син, който може да носи отговорност. Където писанието казва да дойде управлението на раното му, което символизира власт. Ако ние искаме да демонстрираме властта и управлението на Бога, трябва да израснем като синове. Няма как да стане Божи хора. Писанието казва, че докато наследника е малолетен, той е под настойници до определеното от бащата време. Или той ни управлява наследството. Докато ние имаме детски манталитет, докато ние си играем нашите църковни игрички, няма да дойде реалното управление, за което сме призвани като вярващи и като църква. Бог не е призвал да израснем в зрялост. Защото когато израснем в зрялостта, за която Бог ни е призвал, в Неговия Син, Исус Христос, тогава можем да носим отговорност и Бог ще ни повери наследството, което е приготвил. Но много пъти ние искаме наследството преди определеното време. Дали знаете, всеки един от вас, който е минал през този период с малките деца, как те искат неща, за които не са готови. И ние като родители знаем кога са готови за определената отговорност. Кога са готови. Когато израснат в ръст. Тогава ли? Ти може да си израснал в ръст. Може да търкаш столовете на църквата 10, 20, 30 години и пак да не израснеш в ръста на Синът Исус Христос или да няма никаква зрялост и промяна в твоя живот. Божия призив за тебе е да израснеш в зрялост. Тогава писанието казва, управлението, което е върху рамото на Христос, ще дойде върху твоето рамо. Върху твоето рамо. Тогава, когато църквата израсне в този модел, който е от небето, тогава църквата, писанието казва, върху тая църква управлението на Христос ще почива, ще се освобождава в територията, където е поставена, в града, в който е поставен. Тогава ние ще можем да демонстрираме името на нашия Бог, което е чудесен. Тогава ние виждаме съвета на Бога да се освобождава чрез синовете. Тогава тези синове ще стоят при градските порти. Какво символизират портите? Ако изпреварвам събитията, но това е само да ви кажа за какво ще говорим след обяда. За какво символизират портите? Те символизират власт. Те символизират място на разпределение на ресурси. Ние сме призвани да издигнем поколение от синове и дъщери, които са израснали в ръста на Христовата пълнота, в зрелостта на Христос, за да стоят при градските порти. Тогава няма да се посрамим, когато говорим с неприятелите. А като изпращаме деца, не знаете, когато децата сгафят нещо, родителите са срамят. Тя ги е срам. Ние трябва да разберем важното място, на което се намираме като църква.
Не само говоря за този дом. Този дом, това слово е специфично за вас, но вие трябва да видите картината отвъд пределите на вашата църква и да допренасяте за единството на тялото, чрез благодата, която Бог е дал в този дом. Защото за това време Бог е приготвил благода. И това, което днеска Бог ще направи, ако може по-тихо отзади. И това, което Бог иска да направи, е да даде ключовете. Слава на Бога. Майко, дай ми 50 стотинки за триумфалната арка в Париж. Остави ме да майка ми да ми даде. Идвай навънка, ще даде майка. Вижте, какво иска този човек? Моля, тука ли е моя? Щом е тука ума, кажете, до къде бяхме стигнали? До портите. До портите ли? Че Бог ми е призвал да изпращаме не деца, а синове при портите. Защото синът, който е израснал в зрялост, никога няма да посрами духовния баща. Той никога няма да посрами духовния дом, от който излиза. Той знае какво да говори. Това е място, за което Бог ме е призвал. Това е, за което всички вие сте призвани в нашия Господ Исус Христос. И Писанието каза, че съвет ще излиза, мощта на Бога ще бъде демонстрирана, духът на бащата ще бъде демонстриран чрез кого? Чрез църквата. Чрез кого? Чрез църквата. Чрез кого, пак питам? Църквата. Да, обаче като кажете църквата и си мислите за организацията, много... Аз го читам в очите. Чрез сина. Чрез сина. Чрез сина. Синът носи духът на бащата. Духът на Небесния Отец. И като синове в Исус Христос. Ние сме призвани да освобождаваме любовта на Отца. Духът на Отца, да го демонстрираме в това общество, за да може това общество, което е изпълнено с духовни сираци, да намери осиновление, да намери дом. Амен? Защото всички ние сме поставени в Божия дом, в Божието семейство. Писанието казва, че тогава ние ще можем да демонстрираме Неговото управление. Седми стих. Управлението му и мирът непрестанно ще се увеличават. Божият план за тебе, за мене, за нас, като духовни синове в Исус Христос е Неговото управление, Неговият мир, благодат, непрестанно да се увеличават, умножават. Тоест, ако живота си до сега е ходил на приливи и отливи, това, което ни очакваме, съживление. Какво означава съживление? Как дефинираш съживление? Много често ние го свързваме с това, когато се спасяват хора. Да. Обаче, моят въпрос е, как ще се спасят тези хора? Вижте, разберете, някой път ние раздаваме брошурки. Това е хубаво. Има хора, които са спасени от брошурките. Но човека, който раздава брошурките, няма субстанцията. Няма благодат за това. Тоест, когато върнем субстанцията църквата, тогава ние ще преживеем растеж и това, което ние наричаме съживление, или умножаването на църквата, или умножаването на учениците, или това, което писанието казва, и се спасяваха, и Бог прибавяше уния, които се спасяваха. На кого ги прибавяш? На църквата. Но трябва да има субстанция, за да може Бог да ги прибавя. Трябва да ги има четирите стълба на апостолска доктрина, на истинско общение, където хората не идват просто като членове в църквата, а не идват като духовно свързани в дома. Идват като хора, които са разпознали, че това е тяхният духовен дом. Че те приемат наставничество от небесния си баща и няма да слушат просто проповед, а ще чуят гласът в гласа. А ще чуят думите, словото, което излиза от Божите уста.
тогава църквата, ние ще видим това, за което се молиме. Ние се молиме съживление. Но преди да се върне субстанцията в църквата, няма да видите съживление. Аз мога да го видя, виждам го в църквата в България. Искаме неща, за които не сме готови или правим неща, които трябва да ни пренебрегваме, а пренебрегваме нещата, които трябва да правим. Когато има субстанция, тогава Бог започва да прибавя. Защото Бог е господар на жертвата. Ако си мислиш, че Бог не иска да спасява хората, Бог повече от тебе и от мене ги обича. Той иска да даде, да прибави хора. А той казва, трябва да изправите мерките на дома. Храма трябва да бъде с точни мерки. Говорим за духовния храм. Сградата е много хубава. Но говорим за духовния храм. Когато синовете се издигнат, тогава управлението и мирът непрестанно ще се увеличава на Давидовия престол и неговото царство. И това ще доведе до утвърждаване, до поддържане чрез правосъдие или ще има ред, божествен ред, където хората не просто разберете, не просто реда дали някой е смутил събранието или не. Ред в твой личен живот, ред в твоето семейство, ред в твоя бизнес, ред, когато дойдеш тук, ти ще го носиш със себе си. То буквално няма да бъде нещо, което искаш да направиш, ама не можеш. А ще бъде нещо, което естествено излезе от тебе. Защото когато Бог каза в Битие 1.26, да направим човека, да го създадем по нашия образ и по нашето подобие. И нека владее. Тоест, когато сме в образа и подобието, когато сме в идентичността и демонстрираме Бога, и сме правилните представители, и носим субстанцията, владението е нещо леко. Ти просто се движиш и вратите се отварят пред тебе. Ти отиваш на твоето работно място и Бог примирява твоите противници. Ти отиваш и Бог отваря врати в твоя бизнес, за да просперираш и да носиш просперитета и превъзходството, правдата на Господа там. Амин. Сега тук казвам, нека. Не е нещо трудно. Не е нещо, като ти трябва някакси, някаква твоя вътрешна концентрация. Ако ние направим нещата, които са на първо място, тогава аз вярвам, че църквата ще се изпълни не с членове. И това си говорихме и с пастор Любо. Разберете, Бог не брои членовете в църквата. Бог е заповядал в Стара Завет, който е сянка на онова, което имаше да дойде. Бог заповяда на царете да не броят Израел, да не го преброяват, да не уповават на бройката, да уповават на Него. Това, което ние правим как пастори, броим членовете. Бог казва, аз претеглям хората си. И трябва да разберем ума на Бога. Бог те претегля. Всеки път, когато идваш, ти трябва да в събранието на светите, трябва да растеш в тежестта на Бога, в характера на Христос, в това, което Той се движи, начина по който Той разкрива Отец и ти да можеш да го познаеш по този начин, чрез Божествената благодат, която Бог освобождава от дома си. Амен. Писанието казва, че ревността на Господа на силите ще извърши това. Има ревност, която Бог слага в нас като синове. Има ревност, която Бог слага в дома си. Тая ревност трябва да се върне в нас. Това е това вътрешно дълбоко желание да изпълниш Божия призив. Да изпълниш това, за което си бил роден. Не просто да оцеляваш, да преминеш от оцеляване в живота. Исус каза, аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Това, което виждаме днес в нашите църкви, аз съм Бога Господена. Това не е живот. Виждаш хора, които са с изкривени физиономии. Хора, които са, не можеш да кажеш, че са щастливи. Измъчени, угрижени. Защо това е така? Ще го разберете във втората
третата сесия. Давам думата на пастор Шиваров.